Днес на 15 юли сме ви довели на една от най-красивите гледки над малкото родопско градче Лъки. Местността Знамето. Ето го знамето пред нас и долу в долината виждаме родопското миньорско градче Лъки. Виждате как отдясно идва река Манастирска, която приема на центъра на града своя голям ляв приток Джурковска река. Там те се сливат и продължават на юг, като под името Юговска река, към село Югово. Ако погледнете високо горе на хълма, виждате няколкото къщички, които формират махалата Паткос. Ето там горе, където е и ретрансляторната кула. Продължаваме вдясно. Виждаме също една много красива и интересна малка махаличка, махала Брайковица, и точно пред нея, там където е знамето, е и местността Коминдере с много хубава обзорна площадка. Право напред и в далечината, в югоизточна посока, зад тези хълмове е и емблематичната Кръстова гора. Едно много интересно и магично място, което ще ви заведа някой друг път. А пък вдясно горе високо на хълма, сякаш надвиснал над града и закриляйки го, е Станчов камък. 1299 метра, ето този върх, който виждате пред нас, и след него вдясно вече започва да се вие и пътя към едно от най-високо разположените села на Балканите, селото Манастир. Наистина една много красива гледка, която се разкрива тук в Западните Родопи. Ето го и Лъки пред нас.